Смятат и чужди, и наши българина за много консервативен. Но това не е достатъчно. Защото ако не беше консервативен, отдавна щеше да загуби своя език, останал 5 века без книга и щеше да изчезне като народ. И тъкмо защото е консервативен, той е запазил своята самобитност. А какво е народ без своите самобитни, неповторими и други народни черти? Бледо копие на някой друг. Такъв народ не може да се развива в потока на своите традиции и няма бъдеще. И в това отношение българската интелигенция, която те лесно възприема чуждото, и то главно незначителното, вредното, нерядко играе антинационална роля. Добър вечер, дами и господа, скъпи съидейници. С огромно задоволство ви казвам добре дошли винаги в регионална библиотека Захарий Княжески. Позволих си да открия вечерта с едни слова, написани долу-горе някъде преди 100 години от големия български старозагорски поет Кирил Христов. Както виждате, има много малко неща, които са се променили за този период. Преди да анонсираме основната причина за тази наша сбирка, искам в края на нашата календарна година в рамките на консервативния ни клуб да споделя какво направихме с Станимир. Това са 3 сбирки или 11 такива за последните 3 години. Първата за тази година беше представянето на книгата "България може сама" на Кузман Илиев. Втората среща беше с Александър Орумов. А в третата ни сбирка само преди няколко дена, през ноември месец, Кузман Илиев представи своя проект. Казвам го в телеграфен стил, тъй като тази вечер имаме изключително интересен събеседник. С него бях последните 2 часа, говори в 2 медии, почти без да прекъсне в продължение на час и 10 минути и знам, че и на вас ще ви бъде интересно. Сега давам думата на Станимир да направи един анонс към вечерта и към нашия гост, или по-скоро гости. Скъпи приятели, както имате възможност сами да се убедите, в консервативното пространство на български терен в последните месеци текат интензивни процеси. Те привличат вниманието не само на нашите българските наблюдатели, но и на европейските такива. И аз искам с няколко изречения да построя логиката на този процес, защото той започна тук от Стара Загора. Тук в Стара Загора беше проектирано и изпълнено едно значимо социално-политическо действие, и то беше политическите оси от ляво-дясно да бъдат синхронизирани с европейската координатна система, която освен ляво-дясно има и ос консервативно-либерална. Този процес, за който поемам лична отговорност, беше предизвикан от това, че либералните общности, вместо по естествен начин да намерят своето политическо представителство в една или друга партия, не само че проникваха партизански в тъканта на по-стари и по-нови политически формирования, но и имаха претенция, че представляват цялото гражданско общество. Необходимостта те да бъдат изтласкани, защото не може, да кажем, 100 000 души да представляват
гражданското общество на цяла България, в политическото поле, където е естественото им място. Ние предприехме това голямо усилие преди 3-4 години и то се увенча с успех. Започна да става ясно в една млада демокрация, че както има леви консерватори, така има и десни консерватори и че както едните защитават една кауза, така тя е присъща и на другите. Значи, очевидният пример за това е отношението към Истанбулската конвенция, която в БСП под ръководството на Корнелия Нинова се превърна в ляво-консервативна политическа партия, а ВМРО и лично Каракачанов имат изключителен принос за това този процес да се принесе на територията на Конституционния съд и той да отсъди противоречието на положението на тази конвенция в нашето общество. Но това синхронизиране на политическите оси нямаше да бъде смислено, ако то не проработи през серията от срочни и предсрочни избори, които позволиха много ясно в взаимодействие да се почувства къде има ляво консервативни, къде има дясно консервативни хора, къде има прикрити леви либерали и къде има открити десни либерали. Този процес, разбира се, че отвори веднага полето на консерватизма, където стана ясно, че има бразда за всеки и че хората по съвсем естествен път тръгнаха да разорават това консервативно пространство. Към този момент има една свръхактивност, която трябва да бъде разбирана като логика. В нея трябва да се разбира къде е мястото на формации като тази, която ние представихме, като България може сама на Кузман Илиев, който като част в предосвобождението от революционните мислители е считал, че нали, с вътрешна организация и вътрешни сили ще се събуди така консервативния плам и ще бъде освободена България от либералното иго. И къде е мястото, например, на такива харизматични също млади хора като Кристиян Шкварек, който счита, че няма как без великите сили да мине тази работа в България и работейки с англосаксонските консерватори, се опитва да създаде в България съответната организация. Значи, това са две много харизматични млади лица и чрез тях аз маркирам двете основни течения. Разбира се, на полето са и хора като Rock International и като Наш дом България на Пламен Мирянов. Да, и които считат, да кажем, тяхната комуникация по-скоро с консерватори от Вишеградската четворка и така по една заявената им мисия да присъединят България и Вишеградската четворка да стане 4+. Дали това ще стане, не знам, защото, както виждате, в Полша ситуацията е особена. Тоест, там тепърва ще се изяснява въпроса дали формата ще бъде съхранен в тази форма, в която съществува. Разбира се, и през ВМРО Ангел Джамбазки също привлича вниманието на европейските консерватори към българската консервативна проблематика.
Има и други формации, за които се говори по-малко, защото сякаш те са повече на гражданското поле, да кажем като ДНК на Иван и Андрей, но това също е формация, която в един момент може да заяви претенцията за политическо присъствие в консервативното поле. Всичко това оказвам, за да стане ясно, че в консервативното пространство тече либерален процес. В смисъл. Характерно за либералните общности да се обособяват, да се консолидират по някакъв собствен си признак. Разбира се, при тях има общ ток, който протича и като семейство насекоми в нужния момент ги обединява и управлява, докато при консерваторите тепърва предстоят опасности за това да не би във взаимната конкуренция или погрешна представа, че консервативното е клондайк, а не кауза, да се изпокарат помежду си, преди да е осъществена смислена консолидационна работа. Моят приятел Емил Христов тук ме провокира да спомена и за това, че също имам усещането, че ГЕРБ като стара вече по българските стандарти партия, опитна на терена, сякаш формира стратегически консервативен резерв в тила си, който при определени обстоятелства би могъл да излезе на първа линия, а тези обстоятелства могат да бъдат на смяна на политическото пространство след европейските избори или след изборите в Съединените щати и евентуална победа на републиканците. Така виждам аз ситуацията, при която Красимир Каракачанов ще се изправи пред вас. Единственото, което искам да кажа, защото не желая то да избяга от вниманието на нашите гости тази вечер, Красимир Каракачанов и Александър Сиди, е плененото българско образование. Пленено от либералните общности. Там не остана сякаш организирана форма на съпротива в властовите ешелони. Последното пък това, което се случи в Народното събрание, се даде възможност за джендър политика в училищата, т.е. да се каже, че това е приемливо от мнозинството народни представители, то просто е един знак за завършването на този процес. Той обхваща вече училищата, обхваща университетите, обхваща Министерството на народното образование, както виждаме, има мнозинство в Народното събрание. Това са мислите, които исках да споделя преди Красимир Каракачанов и Александър Сиди да дойдат на сцената, за което ги каня. Аплодисменти. Заповядай. И преди да връча микрофона и да ги оставя, искам да кажа, че ВМРО те ще преценят в каква степен активите са повече от пасивите, на това, че се оказа партията инкубатор на най-голямо количество лица и лидери към днескашния ден в консервативното пространство. Което, разбира се, е предизвикателство и за самата партия и пъти напред. Желая ви приятни минути с нашите забележителни гости. Преди да дам думата на Красимир Каракачанов, ще разделим вечерта условно на три панела. Както сами подразбирате, чисто формално
Първият панел е представянето на книгата на доктор Красимир Каракачанов. Във втория искаме да говорим за вътрешна, външна политика, геополитика. И в третия панел ще дам думата на съпредседателя Александър Сиди да говори за войната в Газа между Израел и Палестина. Заповядай. Добър вечер. Тъй като сме в консервативния клуб за дебати беше, нали? Ще започна дебата още с сядането. Това, което каза Станимир. Не трябва да възлагаме излишни надежди на термини като либерали, консерватори, социалисти и така нататък. Всъщност, в света и в Европа вече нищо не е това, което беше през 20 век, когато тези понятия означаваха ясни неща. Консерватори беше едно, либерали друго, социалисти трето, националисти четвърто и така нататък. Защо го казвам? Всъщност, отдавна консервативното е само една марка. Примерно в Великобритания консерваторите нямат абсолютно нищо общо с консервативни каузи. Абсолютно нищо общо. Какво имам предвид? Още 2000-та година оказа се, че в самата консервативна партия в Лондон има консервативно крило в консервативната партия. И отиваме по тяхна покана с един мой колега Анатолий Величков, тогава и двамата ръководители на ВМРО. Поканиха ни хората в един клуб, типично английски, и си говорим. И аз ми задах един прост въпрос. Добре, защо се наричате консервативно крило в консервативната партия? Примерно двама бяха лордове от тях, другите депутати от британския парламент. И те ми отговориха много просто. Ами то вече всъщност консервативната партия в Англия, в Великобритания е лейбаристка, т.е. социалистическа. А лейбаристите са чисти комунисти. Като погледнете в днешни времена, консерваторите избират индиец за министър-председател, консерваторите в Шотландия пакистанец, кмета на Лондон пакистанец. Преди 3 години господин Джамбазки води една делегация такива консерватори, значи Британия още не беше напуснала Европарламента в София на една конференция. Аз като вице-премиер по сигурността и министър на отбраната им говоря за сигурността, тероризма и така нататък и употребявам термина ислямски тероризъм, който е факт. Тогава, сега е войната в Израел, но тогава бяха атентати в Европа, убийства, обезглавяване на учители и така нататък. И тогава ми скочи една депутатка, маркиза ли беше, каква беше с титла, консерваторка, и каза: ма как може да наричате британска депутатка консерваторка, депутатка в Европарламента? Ама как може да наричате тероризма ислямски? Ами то няма... това е ислямофобия. И аз ви отговорих с прост въпрос. Ами не знам последните 100 години някой атентатор, когато убива хора, да вика да живее Христос, или да живее Буда, или да живее нещо друго, някой друг Бог. Всичките скандират Аллах Акбар. И няма какво да се лъжеме. Целта на ислямска държава, преди това на Ал-Кайда и на всички други подобни ислямистки организации, е не конкретно борбата с Израел или с големия сатана, наречен Съединени американски щати, е борбата за налагане на шерията като начин на живот, т.е. ислямското право. Защо го казвам? Защото в България хората, разочаровани от социалисти, либерали, демократи, християн-демократи и всякакви други, българските политически партии в България бяха проекти на личности, около които се събират определени интереси, а не проекти за каузи и идеи. И хората видяха християн-демократите, не могат да разберат идеологически какви са. Вчера с Путин, днеска против Путин. Социалистите уж за социална държава, пък те говорят по-бетер от националистите. И сега хората, нова модерна думичка, консерватори, априори това не решава нищо. Какво значи той, Станимир го каза? Имаш леви консерватори, имаш десни консерватори, имаш консерватори, които само на име са консерватори. Всъщност, нито една кауза, нито една идеология световна няма никакво значение, ако тя не устоява
интереса на общността, която представлява. Говоря общността, имам предвид националната общност. Защото всъщност какво лошо има в либерализма, ако човек чете Джон Лок? Какво лошо има в икономическия либерализъм, който е идеология от 19 век края? Нищо лошо. Напротив, нашите национални революционери са били национално-либерали. Национално-либералната партия. Това са хора, които са искали свобода. Либерализма се възприемал като и свобода и на личността, свобода и на стопанската инициатива, на личната инициатива. Само че либералното знаме беше превзето от едни троцкисти, тотални, не марксисти, а троцкисти от франкфуртската школа, които под знамето на либерализма, на либералната идея, налагат един неотроцкизъм в Европа. Десните партии в Европа, какво им е дясното, след като Станимир спомена Истанбулската конвенция, като те са проводници на тази Истанбулска конвенция, при която няма да има полове, няма да има семейство, кое е дясното примерно на немските християн-демократи. Няма такова дясно. Последното определение, което в Брюксел измислиха, е родителят родил детето, за да не кажат думата майка. Ами то родител, който може да роди, може да е само от женски пол. Аз не знам, въпреки това, което казва радио Тел Авив, че е известно, че мъж не може да роди, не може да забремене и да роди, и въпреки това, че опитите продължават в това отношение, родител, който може да роди, е само от женски пол. И това го измислят всъщност така наречените уж десни в Европа. Тоест, ако и консерватизма е байрак за лично ползване, консерватизма какво е? Той не върви отделно от националната кауза или от национализма. Консерватизма означава това да защитаваш ценности и стойности, които във времето са се доказали. Семейството, училището, националната държава, суверенитета. Това е вярата, християнството, защото все пак все още Европа е християнски континент преобладаващо. Това е консерватизма. Хубаво е, че се появяват различни формации, които говорят по тази тема. Хубаво е, че има дебати. Хубаво е, че примерно в Стара Загора това е традиция, чрез консервативния клуб за дебати, защото виждаме, че уж не управляват едни либерали, които са за свободата на личността, свободата на словото, свободата на Украина, свободата на ескимосите и на какво ли не, правата на жените, правата на детето и всички други хубави лозунги. Всъщност същите тези хора наложиха тотална цензура в Европа, а от 2 години в България. Това, което може да се говори на подобни форуми, не може да го говориш нито по BTV, нито по Нова телевизия, съвсем малко при някои от водещите по националната телевизия. Забранено е просто, има забранителни списъци. Ако ти не скандираш слава на Украина и да живее Байден и евроатлантическите ценности да са ти първа, втора и трета дума, просто нямаш право на мнение. Това е по увода. Тази вечер мислех да представим 2 книги, но една книга, но ще представим 2. Едната е един роман. Той е един роман като подарък за Коледа на един български млад писател Добри Божинов. И тъй като касаеш темата история, той е специализиран, пише по темата история, много красиви неща. За съжаление в историята също може да мечтаеме. В математиката трудно може да мечтаеш, че 2 и 2 прави 6. Но в историята може да си помечтаеш какво би било, ако се беше случило нещо друго. В този роман, който се казва Сенките, той е за Гоце Делчев. Мотива, и с това ще приключа, мотива е как всъщност сина на Левски открива този млад българин Гоце Делчев и започва да го подпомага не само идейно, но и финансово, и той създава легендата, наречена ВМРО. Романът е хубав, автор е добър, но това е роман, четиво за коледните празници. Книгата, която бях поканен да представя, е последната ми книга. Тя, за разлика от предишните, е в по-научна форма. Тоест, това е научно изследване, а не само книга, която да популяризира определени теми от нашата история. И тя е външнополитическата дейност на ВМРО
период от нейното създаване 1893 до 1944 година, сложил съм 1944 година, защото тогава започват едни преломни промени, които не само забраняват дейността на ВМРО, но и на всички останали патриотични организации. И честно казвам, след 1944-1945 година наблюдаваме неща, които днес ги виждаме пак. Да заклеймяваш националната държава, да я отричаш, да отричаш религията, да отричаш традиционните исторически християнски семейни ценности. Разликата е тази, те са две. Едната е в полза на днешните либерални троцкисти, че когато те нарочат за враг на либералния глобализъм, просто не те пращат в Белене или в Сибир, а те остракират, отстраняват те от обществото, опитват да ти отворят устата и да те унищожат икономически. Но пък предимството на предишните интернационалисти, глобалисти, защото едните говореха за глобална пролетарска революция, другите сега говорят за глобалното общество, отвореното общество, либералната революция и така нататък. Предимството на предишните пък е, че не ни карат мъж да се жени за мъж, докато тези го провеждат като държавна, като наддържавна, като европейска политика. Така че но едното и другото, историята ще ги отрече. То едното отречено, другото ще го отрече. Външнополитическата дейност на ВМРО е една тема, по която са писали доста автори, но частично. И са писали определено по някои събития, които са се случвали в историята на Македоно-Одринската революционна организация. Примерно около Илинденското въстание, какво е предприемала организацията за популяризиране на въстанието, след потушаване на въстанието, след това около Балканските войни, около Първата световна война. Повече се набляга последните години, след 10 ноември, на опитите за преговори между ВМРО и Коминтерна и убийството на Тодор Александров. Но това са сегменти от цялата тази близо 41 годишна история, а периода е над 50 години. Никой не беше си направил труда да направи един цялостен преглед на фона на това как се е развивало революционното движение, какви постижения или поражения има, да направи един анализ на цялата тази дейност, която придружава революционната дейност. Разбира се, историците, а и да не говорим за романистите, повече наблягат на героичните събития. Кой как е загинал, как е убит Гоце Делчев, как е убит Даме Груев или Тодор Александров, успехите на Илинденското въстание, героизма и така нататък и така нататък. Нищо не беше направено в цялостен вид за една друга дейност, която всъщност е важна. Защото важно е да държиш пушката, важно е да се сражаваш с поробителите, но цялата тази твоя борба, ако не бъде добре представена пред тогавашния свят, тогавашните велики сили, всъщност нищо не си направил. Именно в тази дейност, външнополитическата дейност, ВМРО успява да ангажира тогавашния елит на българската нация, научен елит, чрез един институт, тъй като все пак това е революционна организация, тя няма външен министър, нищо, че е държава в държавата, държава в Османската империя, вътре. Тя създава една структура, наречена задгранично представителство, което резидира в София и се представлява от 2 или 3 в различните периоди хора, които са известни интелектуалци или учени или политици български, свързани с каузата на българите в Македония и Одринска Тракия, които имат нужните контакти, които могат да създават контакти, това е дума, които са дипломати. Тази дейност се е заемали различни хора. С тази международна дейност се занимавали много известни български личности, като почнем професорите Милетич, Георгов, Никола Милев, старозагорец Иван Гарванов, който също е бил задграничен представител на ВМРО след Илинденското въстание. Става такъв. Не случайно го споменавам пред старозагорската аудитория, защото е една много комплексна личност в историята на ВМРО. Един Симеон Радев, един Пейо Яворов. В тази дейност, освен поддържане на контакти с чужди медии, с чужди посланници или чужди политици, ВМРО се опитва да изнася и го прави много успешно своята дейност и в Европа.
Говоря за политико-дипломатичната си дейност. Има свои представителства в Виена, в Рим, известно време в Париж, но след Първата световна война французите не гледат добро око на нас, т.е. на българите като цяло, защото сме противници във войната. В Швейцария, примерно Симеон Радев започва да издава с пари на ВМРО вестник Македония в Женева. След това този вестник се издава в Париж. След това тази дейност буквално до 1934 година продължават други хора. Това е времето преди Симеон Радев да напише още строители на съвременна България или да влезе в дипломацията на България, където той стига до върховете на дипломатическата кариера, като посланник в Швейцария, в Румъния преди това, в Съединените щати и така нататък. Тоест, както виждате, това са хора, които са не фенове, както се казва, активни участници в дейността на ВМРО. Това е елита на тогавашното българско общество. Не само вестници, но след създаването на международната организация ООН, Общество на народите в Женева, не случайно именно в Женева ВМРО прави свое представителство и издава вестник на френски, започва да се организират изложения, меморандуми, т.е. документи, с които се заливат европейските правителства, депутати, медии и така нататък. В книгата всичко това е описано много подробно. Описани са и персоналните контакти. Но един от големите успехи са създаването не само на подобни представителства, но и на цели организационни структури, които вършат подобна дейност. Както в Европа, това са предимно студентските дружества на българи патриоти, които защитават каузата на Македония и на Одринска Тракия и въобще българската кауза, но и в Съединените щати и в Канада организацията Македонска патриотична организация, която съществува и до ден днешен, буквално в септември месец и беше поредният конгрес, които също издават този път на английски и облъчват американското общество. Имат връзки с сенатори, поддържат. И един от тях също става и сенатор, т.е. конгресмен в американския, 2 мандата в американския парламент. В книгата всичко това е събрано и описано. Описани са също така и в времената, когато сме чели за събитията около Илинденското въстание, около войните, Балканска, Първа световна. Подробно, включително ВМРО преговаря с турското правителство, преговаря с чужди правителства. Едно е обаче ясно. До 1918 година, когато България е сила на Балканите и в икономически план, и във военен план, политиката на ВМРО се движи абсолютно успоредно с политиката на българската държава. Защото и сега, и тогава е имало и леви, и десни, и по-крадливи, и по-честни политици, но за разлика от сегашните, които нямат кауза, за тях каузата е личната печалба и личния интерес и личното оцеляване в сглобката, тогавашните политици, да, имало и крадливи, имало и афери, имало и осъдени за разлика от сега министри, всичките все пак са били патриоти. Кой повече, кой по-малко, всеки се е движил в посока на отстояване на българския национален интерес и осъществяване на българския национален идеал. Освобождението на Македония и на Тракия и обединението им с България. Сан-Стефански идеал, който сега някои хора искат да забранят, нали, дори като празник. Защото трябва да се покажеме, да се подмажеме, да се подложиме, да обясниме, че ние сме за демокрация, а не за Путин. Тогава се движили успоредно нещата. Да, някой път ВМРО използвало и малко по-груби средства спрямо българските политици. Малко по-остри думи, малко по-остро поведение, но това е било в нюанси на политиката. Това е до Първата световна война. След Втората световна война има разлика. България вече не е велика сила. Като казвам това, успоредно със своите представителства по Европа и по света, ВМРО всичко това го съгласува с българските дипломатически представители и получава помощта и на държавата, и на българската дипломация. Но след Първата световна война, когато България е бита държава, наложени са и репарации, отнети са и територии, великите сили и нашите съседи са ни изолирали. България няма абсолютно никакво влияние, никой не е брои за нищо. Апропо, както и сега, без да сме загубили война. Тогава ВМРО остава сама на терена да устоява българската кауза или каузата на българите, останали под чужда власт. Тогава си позволява и някои инициативи, които
Няма как да съгласуваш с правителство, което дори да го съгласуваш, правителството, то от него нищо не зависи, защото никой не го брои за фактор в Европа. Това са леките разлики. И се вижда как тогава, между другото, сега е много модерно от година и половина от войната в Украйна, а сега от войната в Близки изток от един месец, да се говори за сложната дипломатическа ситуация, за проблемите на сигурността и така нататък. Аз като историк ще го кажа, той света винаги така се е развивал. И така с това леко ще започна прехода към втората тема. Той света винаги така е бил. Тази утопия, с която ни люлееха още от времето на комунизма, че ето сега, като победи световната пролетарска революция и комунизма обхване целия свят, няма да има противоречия, няма да има национални различия, няма да има национални интереси. Интересът на пролетарията и на народа е по-важен и той ще бъде водещ. Сега ни говорят същото. Правата на човека, върховенство на закона. Само че всичко това е дим над водата, прах в очите. Великите сили, които всъщност лансират подобни идеологии и ги налагат, защото са им удобни да управляват по-лесно по-малките държави, всъщност винаги са преследвали своите интереси. Винаги. Както сега виждаме сблъсъка, защото това, което виждаме в Украйна, не е война между Украйна и Русия, не е какво да се лъжем. Това е война между Щатите и Русия и Китай. Или по-скоро бих казал между Щатите и Китай. Но е по-лесно, вместо да воюваш американската армия с китайската, американската икономика с китайската, да вкараш две държави, които всъщност Украйна и Русия, това, което е Молдова и Румъния, или Македония и България, или Кипър и Гърция, мога да дам и други примери. Като етнос, като история и така нататък. Където политиката, намесвайки се, е създала тези противоречия. Просто има отново поредният цикъл, в който две велики сили и гравитиращите около тях партньори или групи от държави се сблъскват в територията, някъде по света. Този сблъсък, преди това го наблюдавахме, е в Близки изток. Само че тогава Русия и Китай не бяха нито военно, нито икономически подготвени да отговорят по начина, по който го правят сега. Тогава ситуацията е била същата. Края на 19 век е видно, че Османската империя се разпада. Великите сили се оглеждат за нейното наследство, за териториите, които сега наричаме не само Турция, но и Балкани, но наричаме и Близък изток. Защото всичко това от Босфора почти до Гибралтар по брега на Средиземно море е Османска империя. Египет, Алжир, Мароко, Палестина, Тунис, Ливан, Сирия, Ирак и така нататък. Обаче тъкат и други процеси. В Европа, след буквално самия край, почти на 19 век, се случва едно събитие. Германската нация се обединява. Чрез няколко войни Бисмарк успява да постигне обединението на Германия и Германия около Прусия и Германия става сериозен фактор. Франция на това не й харесва, Великобритания е притеснена, Русия също. Тогава, тъй като част от световните колонии са току-що завладени към средата, края на 19 век и все още могат да бъдат преразпределени на базата на силата, Великобритания и Франция се притесняват, че Германия може да претендира за колонии. Вече най-голямата европейска държава и най-голяма като население и с най-добрата икономика, най-мощна и със силна армия, може да каже и ние като вас искаме колонии, да си направим и ние колониална система. И те го правят, апропо. Точно едно десетилетие преди края на 19 век Германия завладява някои държави в Африка, взема някои острови в Тихия океан и така нататък. Но иска още. Само че Великобритания не иска да пусне кокала. Страхува се, че Германия, която е икономически много напреднала и технически много по-напред от Великобритания, ще направи мощен флот. И излизайки в морето, ще претендира за колониите им, които им носят несметни богатства. От друга страна, се притеснява, че Германия и Русия могат да станат съюзници, както сега щатите се притесняваха от това, че Европа и Русия търгуват поне и правят бизнес, защото това е била играта и политиката на Бисмарк в 19 век.
а Русия, ставайки по-силна, стигайки почти до Афганистан, е на една крачка от перлата в короната Индия, тогава също света е врял и кипял. Тогава също има войни. Русия води война с Япония за Корея. Франция води война в Марокко. Британците имат проблеми с колониите си в Индия. Още е пресен спомена за загубата на Америка. Последната им война е 1812 година между Щатите и Англия. Тоест светът също бил напрегнат тогава. Не са живяли в една идилия и България да е плувала в едно спокойно море и ВМРО да плува или да действа в една ситуация, в която твоята кауза е справедлива и щом е справедлива, тя ще победи, защото хората, нали, вече либералните идеи тогава, нали, справедливост, равенство, братство, това, което прокламира Френската революция. Света има своите интереси. И тогава и сега е същото. Сега за какво е този конфликт? Нима не можеха да се разберат руснаците и украинците. Те говорят на един и същи език. Имат обща история. Просто битката е за това, че Щатите искат да запазят своята хегемония, която имат буквално от 90-те години на миналия век. Вече ни 30 и няколко години. Те са единствения господар на света. Където искат и както искат, го правят. Решиха, че Садам Хюсин е лош, защото дигат цените на петрола и подкокоросва другите арабски държави да дигат цените на петрола и го обявиха за недемократичен, отидоха и му разпърчатосаха държавата. Напуснаха я после, оставиха и да се самоизбиват помежду си, но петролните находища се контролират от американски и британски фирми. Това тогава някак си ни беше представено като борба за демокрация. Сега обаче руската политика е агресия. Едно и също е, няма разлика. И в едната война, и в другата война по-силния напада по-слабия и има жертви от цивилното население. Едно и също, никаква разлика няма. Има двоен стандарт просто. В Сирия какво беше? Сблъсъка в Сирия Башар Асад, който династията Асад управлява от 60-те години. Башар Асад стана неудобен, когато трябваше да се... Цялата битка е кой ще държи икономиката на Европа, кой ще й доставя суровините, кой ще контролира суровините за Европа, газ, петрол, метали и други природни изкопаеми. И тъй като проекта имаше два алтернативни проекта за изграждане на газови коридори. Единият от Катар през Сирия за Южна Европа, но Катар като съюзник на щатите всъщност това беше американския проект и другия проект е руско-иранския. Каспийска газ, иранска газ, пак през Сирия, пак за Европа. Но този път контрол ще да бъде руско-ирански. В момента, в който Башар Асад предпочете руско-иранския вариант, и то обяснимо защо, защото руснаците го крепят на власт, и ако мръднете имат и военноморска база, и сухопътни сили вътре, а пък Иран подкрепя традиционно Сирия, ако мръдне ще загуби тази подкрепа. В момента, в който той избра иранско-руския проект, стана и той недемократичен и почнаха да го шамарят. Ислямска държава, какво ли не беше, демократична опозиция, която всъщност беше Ал-Кайда. Главорезите ги кръстиха демократична опозиция. Сега същите тези под друго знаме правят проблемите в Близкия изток, в Израел. Но за това ще говори колегата, да не влизам в неговата тема. Всичко е въпрос на интерес. Да, Ислямска държава управлява определени територии от Сирия, но забележете къде има американски войски в Сирия, в окупираните на Сирия територии. Там, където има нефт и газ. Те са там. Всичко е въпрос на интерес. И сега и тогава е било така. И тогава са говорили за свобода, равенство, братство, сега ни говорят за какво беше? За отвореното общество, за върховенството на закона, правата на жените, правата на децата, правата на не знам си кой и така нататък. Всеки използва някаква идеология, за да продаде своята хегемония по-смилаемо така. Това е... в онази ситуация не е било лесно. Света не се е променил, защото великите сили имат един и същи характер. Дали ще е Японската империя, дали ще е Руската империя или Съветския съюз, дали ще е Третия райх, дали ще е Съединените американски щати или Британската империя в исторически план, а пък още по-преди това Римската империя. Те имат интереси. Не случайно британците са
достатъчно откровенно цинични, бяха го казали много просто още през 19 век. Великобритания няма вечни приятели, има вечни интереси. Когато отговаряш на техните интереси, си техен приятел. Когато стоиш на пътя на техните интереси, те прегазват. Днеска всичко това, което се случва в България, е следствие именно на тази международна конюнктура. Но понеже говорихме за международната дейност на ВМРО, и вчера имаше една новина, как героичното българско правителство и героичният външен министър не позволили на самолета на Лавров да прелети над България, защото в него била Мария Захарова, говорителката, една чиновничка, а пък те била в забранителния списък. Значи не заради Лавров, а заради чиновничката му. Добре, да, той самия Лавров е в забранителния списък, не е само Мария Захарова. Ама Лавров е поканен на тази международна среща. Първо. Второ, малко смешно е да не смееш да удариш магарето, да удреш Самара. Кажа, дни заради говорителката няма да те пуснем. И всъщност какво стана? Те си минаха през Гърция. Гърция не е натовска държава ли? Не е европейска държава ли? Гърция не дава оръжие на Украйна ли? Дават много повече, защото те също имаха руско въоръжение и купуваха буквално до преди 5-6 години руско въоръжение. И ракетни комплекси, и бронирани машини, и много други. И артилерия. Те го подаряват на Украйна или го продават. Аз грък да подарява не съм виждал, най-вероятно го продават. И парични помощи дават, но най-вероятно сключват и договори как ще избиват парите, после докато ние сме ларш в името на световната демокрация, сме готови да си разсипеме държавата, да я фалираме, но да ни потупат по рамото и да кажат, ето и вие сте борци, както го беше казал поета Умря Сиромаха за правда и свобода, нали? Само ще за чужда правда и чужда свобода, не за нашата. Гърция го пусна. Тогава какво се случва? 903 година, когато е взето решението за въстание в Солун, председател на ВМРО по това време Иван Гарванов, пак го споменавам, вашия съгражданин, и започва да се организира въстанието, няма да се лъжим, и тогава и сега големите държави имат свой шпионаж. Тъй като ВМРО отива и информира правителството българското, съвсем лоялно, като българи на българско правителство, споделят, че лятото ще правиме въстание. Българското правителство започва да обсъжда помежду си съответните министри на външните работи, на войната, министър-председателя, информират княза Фердинанд. И то от някъде изтича информация, руснаците разбират. Тогава лично на крака се вдига. Идва руският външен министър граф Ламсдорф. Официално да се види с княз Фердинанд, да се види с министър-председател, но всъщност целта му е да убеди ВМРО да не вдига въстание. И провежда 2 срещи с задграничните представители, т.е. с тази институция, дипломатическата на ВМРО, в София, в която се опитва да ги убеди, че не е сега момента, защото Русия се готви за голям сблъсък с Япония. Предстои руско-японската война, която започва малко по-късно и която Русия губи с битките при Цушима и Порт Артур. Но той се дига на крака и в София. Ето говорим за една дейност, която може да ти доведе имперския външен министър в София да иска среща с една революционна нелегална организация. Руската империя, като много консервативна, е против всякакъв вид революционни организации и дейности, защото самата тя си пати от подобни руски революционни анархисти, комунисти, социалисти и така нататък. В Лондон по това време, благодарение на усилията на тези хора от задграничното представителство, се създава един Балкански комитет, в който влизат 2 лорда, влизат няколко журналисти, влизат известни историци, включително известния археолог Артър Еванс, депутати от парламента. Там няма българи. Това са само британски граждани, и то на високо обществено положение, които са спечелени за българската кауза, благодарение на същата тази дипломатическа дейност, задгранична дейност на ВМРО. И си задавам много въпроси, като си говорим по тези теми. Всъщност, както казах, интересите на великите сили не са се променили. Те винаги имат само и единствено своите интереси. Но, за разлика от тогава, е имало българи и в управлението на България, и в парламента на България, тъй като във войската ни и до ден днешен не се съмнявам, но и във войската тогавашната, и общественици, и журналисти, и революционери, които са имали обща кауза.
И са работили в синхрон в името на тази кауза. Помагали са си и са се допълвали. Затова са постигали успехи. Затова България е наричана, българите са наричани просаците на Балканите, а сега ни смятат най-вероятно за простаците на Балканите. Въпреки че сме най-последно освободилата се балканска държава, като казвам просаците, имам предвид Прусия, която със силата си, икономиката си и армията си обедини Германия около себе си. Българите след победите в сръбско-българската война са наречени просаците на Балканите, т.е. най-силните, най-модерните, най-готините. Сега не знам, но тогава, въпреки че Гърция е държава от 1821, а Сърбия от 1815, много преди България, а Румъния също, 30-те години става държава, буквално в края на 19 век в България има повече училища, повече читалища и повече грамотни хора, отколкото в държави, които са освободили преди 50-60 години преди нас. Нашите съседи. България е била номер 1. Нацията е имала самочувствие, но най-важното е имала кауза. Всички. И крадливи, и честни, и религиозни, и атеисти, и леви, и десни. Каузата е била една. Да се постигне свобода за онези българи, които живеят извън пределите на България. И веднага пак правя друг паралел. Разбира се, не е тайна, че аз имам съвсем различни политически убеждения от сега управляващата ми сглобка, но правя този паралел от тази гледна точка. Риторично към тези, които сега най-силно викат да живее Украйна, слава на НАТО и евроатлантически ценности. Да, в Украйна ние имаме също свои интереси. Има 500 000 етнически българи. Една част от тях вече са на руска територия, защото част от Запорожие с градовете Бердянск и Первомайск са превзети. Там в Запорожие имаше 40 000 българи, в Одеска област още към 320 и общо за смесените бракови по други региони са около половин милион. Да сте чули някой да се загрижи за тези хора? Добре, даваш машини, даваш техника, даваш помощ, приютяваш украински беженци. Някои от тези праволинейни евроатлантици сети ли се, включително консерватори, такива, които се наричат либерали, консерватори, християн-демократи, сети ли се да каже, дайте да помислиме, така и така приехме тук няколко десетки хиляди украински беженци, на етническите българи да им дадем друг статут. По-лесен статут за пребиваване в България. Да се опитаме да ги спасиме от пожара на войната, като ги поканиме и им се дадем условия да се заселят трайно в България или поне дълго време, докато има война или не се умиротвори ситуацията, да живеят тук, да работят тук, тук да си отглеждат децата. Все пак това са българи? Не. Украинците са по-важни от българите. Понеже говорим за ВМРО, какво стана с Македония? Приехме ултиматума на Макрон, известен като плана Макрон. Скопие най-цинично казва, няма да го приемеме. Оказва се по доклада на шефа на ДАНС в парламента, че шефката на кабинета на тогавашния министър-председател Кирил Петков е изнасяла класифицирана информация и е предоставила по имейла и изпращала на служител на Външно министерство на Скопие. Тоест ние водиме преговори, водиме дипломатическа битка с Скопие и шефа на кабинета на българския министър-председател, който може да се досетите, че няма как да стане без съгласието на самия министър-председател Кирил Петков, изнася информация. Тогава, прокуратурата се задейства, ще правим разследване. И какво се случи? Стана сглобката, прокуратурата прекрати разследването. То прави аналогия между тогавашните политици и сегашните. Тогавашния или така наречен политически елит и сегашния. Пак казвам, и тогава е имало крадливи политици. Не са само сега. Не са само последните 30 години, това е предвид. И тогава е имало комерциални политици. Имаш министри вкарвани в затвора. Разбира се, за 30 000, за 60 000 златни лева, които прави към 300-500-600 хиляди, да кажем, долара. Но вкарване в затвора. Но има ли са кауза? Сега нямаш кауза. Днешната действителност българска политическа се влияе от международната конюнктура. И това винаги е било така, но тук имаш два пътя на поведение. Единият път на поведение е да бъдеш безгласната буква и слугата изпълнител. Другия вариант е да си държава, която има собствено мнение и устоява своите интереси. Да, ние сме членове на НАТО и на Европейския съюз. Аз не съм против нито НАТО, нито Европейския съюз. Но
НАТО е организация, в която никой не може да насили. Все пак за 4 години съм ходил сигурно 40 пъти на срещи на министрите на НАТО. Ако имаш собствено мнение, винаги можеш да си го изразиш, може да кажеш това да, това не. И сме го правили по някои въпроси, които ни касаят, но най-вече го правяха държави като Гърция и Турция, които помежду си имаха проблеми. И това не се приема за нещо ненормално, а не да бъдеш безгласен изпълнител. А за Европейския съюз, да, Европейски съюз, защото ние българите сме европейци, Европейски съюз е много добър замисъл за един икономически съюз, а преди 10 на 12-15 години започна да се развива идеята и като един отбранителен съюз, европейска отбрана, това беше когато Меркел беше канцлер, а не сегашния, да не го квалифицирам, че устата ни беше една нецензурна дума, канцлер на Германия. Само, че това срещна съпротивата на щатите, защото те нямат интерес Европа да има собствена политика. Европа всъщност вече няма никаква политика, нито икономическа, нито собствена дипломация, а така и не успя да създаде собствени отбранителни възможности. Европа, която винаги е била генератора на цивилизацията, от времето на Римската империя, ако щете дори и Византия след това, от времето на Британската империя, на Франция или на Германия, и ако щете дори на Русия след Петър I, Европа е безгласна буква в момента. Европа е полигон за експерименти, на който всъщност се провеждат интересите на хегемона, който воюва с другите, които не искат да има само един хегемон, искат и те да ядат баница, искат и те да разпределят зони на влияние в света, да има пред Китай и Русия. Само, че Европа е потърпевшия, защото какво се случи? С всичките тези санкции, които бяха наложени, Европа съществуваше силно икономически, основно поради лесно достъпния и ефтин ресурс от руски суровини. И така е било от времето на 19 век, когато Бисмарк използва руските суровини, за да дига германската икономика, това е 19 век, и използва руския огромен пазар като пазар за германската икономическа продукция. Сега беше същото. В един момент някой взриви Северен поток 1 и 2. Сега лансират теорията, че това са някакви украински такива, даже съдът някакъв полковник самодейци, които отишли до Полша, не знам как са минали границата, военни с взривни материали, с техника, наели част на яхта, отишли, потопили се на няколко километра и изривили Северен поток. Глупости на търкалета. Мога да ви го кажа от военна гледна точка, това е абсолютно невъзможно. Имаше обаче независими разследвания, и то на американски журналисти, публикувани в американски медии, които казват, че никакви украинци и никаква яхта за разходки не са извършили тая работа. Но Европа се лиши от суровините и, както виждаме, икономически тя е вече тотално зависима. Чуваме ги нашите велики икономисти, които ни обясняват как няма проблем. Газ ще има. Чудесно, то ще има, то винаги има алтернативни. Ще внасяме от щатите. Няма проблем, само че цената е различна. Газ ще има наистина. Само че цената, както виждаме, и вчера, даже май днес Кемър взеха решение да я дигнат с още 7% и нещо цената на гъста. Въпросът не е дали ще има. Ще има. Въпросът е на каква цена. И каква е битката? Щатите просто искат да изместят Русия от пазара на суровини в Европа, за да влязат те. Това е. Руснаците обаче си намериха алтернативни пазари, защото като пазар Китай и Индия са много повече, отколкото Европа. И както виждате, цитирам европейски, брюкселски данни, икономическия растеж на Русия за 2023 година е 2,2%, Германия обаче е в рецесия, другите европейски държави са на 0. Тоест, виждаме, че влизайки в едни чужди схеми и чужди политики, ние не печелиме. Казвам ние, европейците, защото България е европейска държава. И Европейския съюз има своя смисъл, ако той може да бъде световен фактор. Не случайно казвам фактор и икономически, но той да има и потенциал да се защитава военно. Защото когато Сталин започва репресии, цитирам, за мен един сатрап е Сталин, но има и така мъдри попадения, когато започват да гонят религиите по Европа и те му казват неговите там дипломати, дай да бъдем по-внимателни с католиците, защото папата ще реагира. И той му отговорил, колко дивизии има папата, т.е. Ватикана? Николко. Ще си правим каквото си искаме. Също и сега. Европа няма собствени сили да се защитава. И тъй като взема страна,
взема страната на, естествено, партньора си в НАТО, Щатите, и от тази работа губи икономически. От тази работа обаче руснаците не загубиха почти нищо, американците печелят. Но Европа става все по-бедна и все по-икономически затъва. Разбира се, както виждате, на това нещо има реакция. Те я наричат консервативно-популисти, които печелели изборите сега в Европа. Не е така. Това са наистина консервативни партии, с консервативна идеология, но национални партии, които поставят националния интерес над така нареченото върховенство на закона, което означава да ни убеждават мъж да се жени за мъж и който не е съгласен да следва санкции. Не само Унгария, защото Станимир говореше за някои консерватори, има истинския модел за България. Орбан. Хем национален интерес, хем консервативен като идеология. Семейство, християнство, унгарци като нация, унгарски национален интерес и интересите на Унгария. Само, че виждаме какво се случва. Преди 2-3 седмици Словакия спечели един подобен на Орбан. В Холандия миналата седмица Вилдерс същия, който даже, той е дори краен, иска да напуска Холандия, да напуска Европейския съюз. Ако сега има избори, гледам социологията в Европа, ако сега има избори във Франция, за президент ще стане Марин Люпен, ще спечели изборите, а не Макрон. Ако в Австрия ще има март месец избори, ще спечели точно една подобна партия като тази на Орбан, партията на свободата. Тоест, нещата се обръщат. И тук пак въпросът, който задава една известна институция, наречена Gallup International, къде сме ние? Ние сме във водовъртежа на личните интереси на хората от сглобката. Никъде другаде. Хората успяха да направят това, което отдавна се стремяха, обезвериха хората до такава степен, че те вече не вярват на институциите, докараха до там обикновения човек да се стреми всеки да се спасява сам. Което пък, когато всеки се опитва да спасява сам, те прави трудно възможността на обединение на някакви хора в името на някаква кауза, защото всеки се спасява в това време сам и правят каквото си искат. Виждате, че включително вътре битките не са за някакви принципи. Разбира се, клишета да са едни и същи, след като Делян Пеевски стана най-големия евроатлантик, направо да им свали шапка на ДПС. Само, че доколкото си спомням, едната му жена беше фолк певица, другата манекенка, не знам защо не се ожени за Йохан Кючук, примерно. Нали са либерали. Битката е не за... Моля? Той има и по-хубави момченца. Битката е не срещу руския петрол в Лукойл, а кой да приватизира Лукойл. Нали? Това са простички ясни, видни неща. И виждаме обществото, което е заливано от сутрин до вечер от медийни активности на хора, как да кажем, минали през школата на Сорос и отровеното общество. И общо взето перспективата е такава, описана е от не един-двама български поети. Но аз се опитах да съчетая книгата като външнополитическа дейност и сегашната международна политическа ситуация, за да кажа едно. Няма как да се справим с сегашните предизвикателства в темата сигурност, външнополитическа и геополитическа ситуация, ако не познаваме историята. Защото всъщност тези нещата се повтарят. Да, малко се сменят великите сили или поне се сменят наименованията. Но интересите им са едни и същи, интересите винаги са били едни и същи. Въпросът е как ние да оцелееме в едно такова време, устоявайки наши интереси, да се измъкнем максимално сухи в една ситуация, в която действително света отива към едно доста по-сериозно ниво на конфронтация. Четейки тази книга, тя е, разбира се, описана не само сухо като повествование какво е правило ВМРО. Описани са и международните събития, които се случват, политиката на България, за да може да бъде разбрано по-всеобхватно, периода не е малък. И накрая има и една интересна тема, която реших да включа в последния момент. Това са, тя пак е по темата Македония, когато Северна Македония миналата година или тая година беше в началото, изкара един закон, с който
забрани Българския културен клуб Иван Михайлов и Българския културен клуб в Охрид Цар Борис III, защото те били фашисти и развиха тезата как Иван Михайлов е фашист, как германския Абвер накарало ВМРО да убие югославския крал през 1934 година. След това как германците пратили Иван Михайлов в Македония да създава марионетна македонска държава. Да, югославският крал е убит. Да, Иван Михайлов отива 1944 година на 6 септември, за да види дали може да се случи това. Но вътре съм използвал оригинални документи, в които се вижда, че няма абсолютно никакво немско участие в атентата срещу крал Александър, защото той се случва на 9 октомври 1934 година. А още от началото на септември 1934 година Иван Михайлов е емигрант в Турция. И там съм извадил документи, включително от немските специални служби, които като види човек нещата, вижда, че става въпрос за едни скопски съвременни фалшификации. Използвал съм и съм публикувал нещо, което имам само аз, благодарение на мои контакти. Имам паспортите на Иван Михайлов от времето от 1941 до 1944 година. И тогава по документите, които имаш от архивите, чужди и български, и печатите в паспорта, виждаш дали да Иван Михайлов е ходил при Хитлер в Берлин на аудиенция или не е ходил. Не е ходил, няма го. Има и много други документи, включително шефа на немските тайни служби, шефа на службите за Балканите, немските. Съм използвал техни показания, които са давали, в които уневиняват или по-скоро измиват опита да се хвърли едно грозно петно, тъй като нали, сега и руснаците, и европейците говорят срещу нацизма, нацистите и така. Иван Михайлов няма нищо общо нито с нацистска Германия. Напротив, 1939 година, когато немците окупират Полша, той е във Варшава и той е арестуван. Включително му снимат пръстови отпечатъци, проучват го. Поляците му дават убежище преди това, политическо убежище, той отива в Полша. Там също съм използвал проучване, документи, които са публикували Полското външно министерство и полските специални служби. Тоест и тази тема с цел да дадем една по-голяма яснота на дейността на една организация, която, пак казвам, е създадена да осъществи един национален идеал и дълго време, докато България е била нормална държава, е работила в синхрон и паралел на българската държава в името на общо българския национален идеал. Май пресрочихме тези 30-40 минути. Да, благодаря. Разбира се, че Красимир Каракачанов е харизматичен и увлекателен и може да продължи, но познавайки нашата аудитория, трябва да оставим време и за въпроси. Пък предстои Александър Сиди. Аз ще направя нещо, което предвиждах за края на вечерта, но тъй като тя очевидно, като всяка друга, ще излезе извън формата на времето, очевидно, трябва да го направя сега. И то е да благодаря на моя приятел Красимир Червилов за това, че успя да ме въвлече в това приключение, наречено Клуб за консервативни дебати. Защото дължим на неговата интуиция и политически опит това, че той усети не просто къде му е мястото, а кога е момента, в който той да стартира. И така се създаде тази изключителна форма на комуникация, която е комплимент за Красимир, увеличаващата се аудитория. Това показва Крас, че сме на прав път. И второто, което искам да подчертая, че аз наблюдавам как той комуникира с младите мъже, които търсят своя път в консервативното пространство. И виждам изключителния подход, който той има с тях, говорейки за ценностите и за обединителните ценности между тях, а не за противоречията, които могат да възникнат. Това го прави изключително полезен човек в днешни дни и аз искам да му благодаря, първо, че е мой приятел и второ, че успяхме да създадем този приятелски и работещ формат. Затова искам да помоля за вашите аплодисменти за Красимир.
Не се залъгвайте, това бяха минути за автореклама. Не. Представи си ги, ако обичаш. Не. Значи, искам да благодаря и на Евден, който стои в залата. Евден, може да стане за тебе. Защото неговото участие и присъствие в усилията, които полагаме, е значимо. И искам да благодаря на политическите партньори на Красимир Червов, която тая вечер тук са между нас, да ги поздравя с това, че успяха в Общинския съвет. И на всички вас да пожелая светли коледни празници, защото просветения консерватизъм е невъзможен без обичта към Отечеството, без вярата в християнството, в Бог, в семейството, във всичко това, което ни прави нормални хора. Желая ви да бъдете здрави и до година отново ви очакваме, а сега думата на Александър Сиди. Усещам, че тръгваш за София. Лек път. Всеки момент чакам да се обадят, извинявайте, това е... Благодаря ти, Станимире, заповядай си. Аз благодаря за поканата, ще бъда много по-кратък. Темата, която сме си говорили с Краси Червилов, това, което да си кажем за това, което се случва в Близкия изток през призмата на патриотизма, консервативното пространство, което си говорим до сега. За това ми позволете да започна с един много хубав стар еврейски виц, който ще обясни цялата ситуация там. Един стар евреин със семейството си тръгва да бяга от Съветския съюз към Израел и на границата на летището, преди да се качи на самолета, спират съветските митничари и му викат: какво е това, бе? Показват един бюст на Ленин. Той казва: как аз тук целият ми живот заминавам за Израел и това е бюст на великия вожд и учител Ленин и аз искам да го нося с мен в Израел за спомен за прекрасното време, прекарано в тази страна. Пристига в Тел Авив, питат го: какво е това, бе? Той казва: това е бюст на отвратителния сатрап Ленин и аз искам да го нося с мен за спомен за ужасното време, което изкарах в Съветския съюз. Излизат от летището, пускат ги и големият син пита: тате, какво е това в крайна сметка? Това, вика, сина, е 2 кг чисто злато, което прекарахме през границата без никакви мита. Казвам го, защото всъщност това и усещането за Израел, на Израел за тяхната собствена сигурност, за начина, по който водят държавата си. Тук един паралел с Тодор Александров, това, което той казва: България никога не е гледала на изток и на запад. Нашия път е този, който е български национален интерес. Всъщност затова разказах този вид, затова почнах с него, защото Израел винаги е гледал собствения си интерес. Израел е създаден 1948 година с подкрепата на Сталин, много бързо успяват да се скарат с Съветския съюз, още по време на Суетската криза. Не купуват оръжие от Русия, купуват от Великобритания, с което скъсват отношения с Съветския съюз и така нататък. Една дълга история на един ужасяващ и тежък конфликт, който предполагам, че всички вие знаете. За съжаление, там се случва ужасна война, в която умират хора и от двете страни на границата. Имал съм щастието да бъда много пъти в тази държава, но това, което се случва сега там, то е поредният епизод от една ужасна война. Мога да ви разкажа, разбира се, ако искате, за военните действия, как се развиват, какво се случва, но не това е толкова важно. По-важно е защо се случи. Това, което се случи там, всъщност, и затова толкова много искам да го разкажа, е нещо, което ние трябва да внимаваме. Нещо, което се случва на база също това, за което говори Краси преди малко, интереса на великите сили и то безумен сблъсък на консервативното и либералното. Аз даже би го нарекал на нормалното и ненормалното. Израел като политическа система е много подобна на нашата, имаше същите въпроси политически. Там имате един Биби Нетаняху, който управлява точно колкото Борисов, по същия начин, със същите обвинения в корупция и така нататък. И той беше свален по подобен начин на Борисов и беше направена една отвратителна сглобка там, както беше правителството на Кирил Петков. И всичко това беше под натиска на американците, по абсолютно същия начин, както се случи в България.
направиха една сглобка и събраха 61 гласа, 120 местен на израелския парламент. Събраха 61 гласа, вкарвайки за първи път в управлението на страната арабска партия. Арабската партия, първата им работа, която направиха, нашото ДПС, само че тяхна арабска партия, която за първи път влезе в управлението, първата им работа беше да овладеят службите. И ако тук, за съжаление, нашия двор отдавна е разграден, те имат друго усещане за сигурност и друг смисъл в тяхната сигурност. И когато овладеят службите арабите, се случи това, което се случва на 7 октомври. Нетаняху се върна на власт, точно както и Борисов беше изпран и върнат. Веднага след това му организираха протести и неговата първа работа беше да премахне законодателството в либерална посока, което бяха направили тия преди него за една година. Бяха гласували едни закони, с които разрешаваха тръгването в посока на гей браковете, нещо, което между другото и тук направихме. Аз една скоба ще отворя, ама много държа да го кажа, че сме в Стара Загора, защото само на 50 метра от нас се случи нещо ужасяващо, ужасяващо в политически план. И това е отвратителният случай с Девора, за който всички знаем. Тук тръгна големия протест, който промени българското законодателство и всъщност за първи път в българското законодателство ние признахме съществуването на еднополови двойки в законодателството. Защото всичко беше за битка за това да се спаси Дебора и всички като нея от тормоз на разни изроди, които могат да посегнат на жена. И заради това променихме законодателство, където вече не се казва мъж и жена, се казва тия, които живеят на партньори, които живеят заедно, т.е. вече нямате пол. Всъщност това беше целият смисъл. Това направиха и в Израел с едни закони, Нетаняху се върна и първата му работа беше да отмени тези закони и да тръгне да прави промени в промените на съдебната им система. И ако сте следили процесите там от началото на годината, всъщност от края на миналата година, в Израел има ежеседмични протести на шабат. Всяка събота има ежеседмични огромни протести срещу Нетаняху. И това, което се случи на 7 октомври, всъщност много хора казаха, ама как службите го проспаха. Истината по-скоро е в това, че службите не го проспаха, имали са достатъчно данни за това и излязаха информации, че Египет ги е предупредил, че се готви нещо голямо. Само че за тях беше по-важно да свалят Нетаняху, а не да опазят държавата си. Те вярваха, че израелската армия е достатъчно силна, за да противодейства на някаква по-сериозна атака. Но една атака, която би имала жертви в Израел, е достатъчно добър повод да бъде свален Нетаняху от власт. И заради това направиха най-кървавото нападение, позволиха най-кървавото нападение в Израел и за един ден бяха убити повече хора, т.е. последния път, когато са убивани толкова евреи за един ден, е било по времето на Холокоста. И всъщност това наистина е ужасяващо, което се случи там. Това, разбира се, има своята логика. Обясних чисто отзад какво стои в целият този либерално-консервативен момент. Аз имах удоволствието 2 пъти да бъда в Израел последната година и половина и чух ужасяващи неща на местно ниво. Примерно те имат изключително силна религиозна общност, която всички сме виждали си ни странни тук, такива плитчици и така нататък. Но те примерно разказваха, и аз го видях на живо и лично, те имат кипа, знаете какво е кипа, евреите го носят, религиозните евреи имат кипа, която е с цветовете на дъгата. Това е абсурдно. Представете си кръстче с цветовете на дъгата. Толкова малумно това. Естествено, религиозните не ги носят. Никой религиозен няма да сложи такова нещо, но ги продават. Свиквайте с тази идея. Нали? Това е смисъл. Тоест и онова общество се разлага, но за разлика от нашето, което все пак имаме някакво удоволствие да живеем в място, което последната голяма война е била в Европа преди 60-70 години. След 60-70 години, съжаление, случи войната в Украйна, но ние сме на някакси по-спокойно място. Всяко едно преместване в каквато и да било посока на сигурността в Израел води до жертви. Огромно количество жертви. Всъщност и от двете страни. Това, което се случва след това, натиска, изказванията на Нетаняху, как сега ще унищожат Хамас, няма как да се случи. За съжаление, според мен, бил съм в доста голяма близост до Газа и няколко неща, които така смятам, че е по-добре да ви разкажа, защото някъде ги видите, защото ще видите хода на бойните действия, може да ги видите в интернет, има ги, ако ви е интересно.
Но бяхме в едно поделение преди няколко години, което е ангажирано с това да охранява ивицата Газа, да охранява границата от нахлуване. И там полковника, който беше шеф на тази база, и генерала, който беше шеф на цялата група, и двамата вече не са между живите, на 7 октомври загубиха живота си. Но той ни разказа за един ужасяващ случай, за една жена, която показани снимки, показани кадри, през пешеходния изход, те са 3 пункта, които се влиза в Газа, 2 пешеходни, един с автомобили. И през пешеходния пункт една жена е спряна в една като клетка такава, цялата облечена в шахидски пояс. И казва, тая жена, примерно, аз искам да ви разкажа нейната история. Тя казва, преди 3 години беше дошла в Израел, беше се довлякла, ни жива, ни умряла, се беше довлякла до границата и беше прибита, изнасилена с чупени кости, зъби и каквото сетите друго от нейното семейство в Газа. И казва, тя дойде при нас и ние закарахме в Бершева, в болницата, 2 години стоя там с всички възможни процедури, всичко, което за да може тя да продължи да живее. И когато беше излекувана, ние предложихме да остане в Израел или да се върне в Газа. И тя каза, аз трябва да се върна в Газа, защото там са децата ми. И казва, тази жена сега, една година по-късно, отново е на пункта и облечена в шахидски пояс. Идва, за да се взриви при нас. И ние питаме, добре, защо го правиш? И тя казва, защото те държат децата ми. Няма никакъв друг избор за нея. Ако не е тя, ще взривят децата й. Така работи Хамас. За Хамас няма никаква ценност в човешкия живот. Другия пункт, който посетихме, това е пункта за автомобили, който е, не автомобили не могат да влизат и да излизат. Това е за стоки, пункта Керем Шалом, който се намира на границата между Египет, Израел и Газа. Няма да ви разказвам какво е техническо съоръжение, наистина уникално, но човека, който беше там, който управлява този пункт, той разказа, че всяка седмица, защото стените са огромни, мога да ви покажа по снимки, който му е интересно, около 4,5 метра, 5 бетонни стени, едни големи клетки такива, в които влизат по 60-70 тира. Едновременно там се товарват стоките, влиза друг тир, оперира много сериозно съоръжение. И казва, от време на време някой от Хамас или от Газа всъщност почва да стреля или да хвърля бомби. И казва, ние през това време се криеме долу в бомбоубежището, което е под тия клетки за тировете, изчакваме да мине, отваряме пак пункта и продължаваме да работим. Добре, защо работите? Те хора стрелят по вас. И той казва, защото в Газа живее 2 милиона души. От тях 700-800 хиляди са свързани по някакъв начин с Хамас. Останалите 1 200 000 са мирни хора, които нямат какво друго да правят. И ако от тук не влезе някаква стока, съответно никога няма да има какво да ядат и какво да пият и как да живеят тия хора. През този пункт преминава единственото гориво. В Газа има 2 реактора в една централа. Единственото гориво за тази централа, тя е дизелова централа, работи на дизел. През този пункт минава дизела, който трябва всеки ден. И казва, ние сме пуснали точно определеното количество дизел да преминава всеки ден. Хамас вземат този дизел, половината го дават за генератора и съответно половината време има ток в Газа, другата половина няма. Останалото количество дизел те го продават през каналите за Египет. Всъщност това правят. Показани на видео, те са ни дълги, високи такива кули, може да се види навътре какво се случва и ни показва едни хорица такива от друга страна на пункта, облечени в униформа, подпрени на калаш, ще пушат нещо и вика, тия знаете ли какви са? Не. И това са митничарите на Хамас. Всяка стока, която премине през този пункт, те обмитяват. Увеличава камерата да се види малко по-навътре, 150-200 метра по-навътре, други двама, обаче облечени с дънки и тениски, отново на калашните, отново пушат. Тия какви са? И тия, вика, са митничарите на Алфатах. Добре, нали Хамас управляват? Да, те са се разбрали помежду си. Всяка стока се обмитява 2 пъти, като влезе в Газа. И съответно една бутилка вода тогава, преди 4 години, струваше $35. Бутилка минерална вода 0,5. Струваше $35. Представете си как се живее в това гето. Всъщност истината е, че няма решение на този въпрос. И двете страни са ужасно грешни. Израел направиха много грешки в времето. От друга страна, Египет няма никаква държавна власт върху Синай. Там са десетки групировки, които се бият една с друга и всички помежду се бият с властта в Египет. И съответно Израел предложи още преди 10 години Газа да бъде предадена на Египет, съответно те да си направят по-сериозна граница и да не допускат
палестинците да нахлуват в Израел, а Египет да се оправя с Газа, си араби да се оправят там. Египет отказа, разбира се, защото няма как да наложи каквато и да било власт. Те не могат да се оправят с Синай, пък камо ли с Газа. Всъщност това, което сега се говори за пореден път, две държави в рамките на Палестина, нещо, което е чудесно, това е решението на ООН. И тук, като така последни изречения, всъщност никога не е спирал палестинците да си правят държава. Никой никога не ги е спирал. Когато има решение на ООН за създаване на две държави, Израел и Палестина, арабските държави скачат на Израел, казват не категорично, ние няма да допуснем съществуването на тази държава тук. След което са още няколко войни, арабите превземат тези територии, които са на Палестина в войните, които Израел печели, след това се разширява териториално в посока на териториите, определени за палестинска държава, с идеята да създаде демилитаризирани зони там. След това обаче започва грешката, която казах преди малко от страна на евреите. Те започват да правят поселения в тези места. Примерно съм бил в Йерихон. Искам да кажа, че това е един хубав палестински град. В него има поселение, което живеят 100 еврейски семейства и ги пазят 1500 войници. Честно казвам, не има там място. Нито на войниците, нито на поселението. Но това е начин, по който Израел се опитва да каже, ето тук има израелци, има евреи, ние затова тази територия ще държим. Така че това е грешката от страна на Израел. Но всъщност този конфликт там, като поредната война, тя сега ще завърши. Израел загуби тази война още на 7 октомври, защото света започна да гледа по друг начин. И тук е много интересен момент, как всъщност света се промени, започна да разказва едни неща. Едни хора, които до вчера обясняваха едни неща за Украйна, сега говорят други неща за Израел. Видяхме, аз съм изумен, хора, които са националисти в България и казват, че те твърдят, че са националисти, защото всеки може да твърди всичко за себе си, въпросът е какви действия прави. Но моя бивш приятел и така съпартиец, беше ми заместник-председател, беше ми председател на местна структура, Костадин Костадинов, преди една седмица беше в Палестинското посолство и декларираше твърдата подкрепа на българите към палестинците. Същия този, който преди 2 години примерно говореше за мигрантите и как трябва да бъдат спрени. Тоест, цялата това безумие на едни хора. Така е, верно. Но това е ваша грешка, доктор Каракачанов. Ние от Търново ви го проводихме и това е вярно. Но искам да кажа, че всъщност това, което каза и Красимир за тероризма, който се случва, и за това, което си говорим, и за всъщност крайно либералното усещане за това как палестинците са прави, те трябва да бъдат сега всичко да им бъде дадено и така нататък. Вижте, че дори се оказа, че Европейския съюз не спря помощите за Палестина, разбирайте за Хамас, защото Хамас управлява Палестина. И аз продължавам да не разбирам безумието и лицемерието и двойния стандарт в света. Толкова е абсурдно. Същите тези хора, които нахлуха в Израел на 7 октомври, същите тези хора нахлуват по улиците на Европа, нахлуват в България. Същите тези хора преди 2-3 години в Кьолн, ако не се лъжа, гониха момичета на Нова година. Същите хора се взривиха в Париж, взривиха редакция на вестник. Същите хора взривиха Шарли Ебдо и ги разстреляха и така нататък. Всъщност това е същия този агресивен ислямски джихад, който се води. Дори британски консерватори, тероризма няма религия, така е, да. Но всъщност това е истината и аз не разбирам как здраво мислещ човек може да смята, че правилната позиция е това да подкрепяме ислямския джихад в Хамас. Наистина не го разбирам. Не, че палестинците нямат право на държава. Имат. Проблема с създаването на палестинска държава се намира във всяка една столица на арабските държави, не и в Тел Авив. Защото за обикновените израелци мира е най-важното нещо. Казвам го, ходейки там много пъти. Има, разбира се, екстремисти от двете страни. Един такъв убийц Хак Рабин, след като създаде мир с Йордания. Но мира е нещо, което искат и двете страни. Проблема с Израел-палестинския конфликт е това, че
арабските държави искат да държат този конфликт жив, за да могат да посочват врага си, който, разбира се, никога не биха унищожили, поради просто причина, че им трябва враг, който да сочат. Това ги консолидира по някакъв начин. И в препратка към това, което се случва в Европа, с последно изречение, всъщност ние изключително много трябва да гледаме внимателно какво се случва там. Това е една война, която започна с идеята да бъде замазана друга война. Видяхте, че когато започна войната в Израел, някак си изведнъж войната в Украйна спря. И това е част от целия геополитически процес на битка между изтока и запада. Има достатъчно данни, че Иран с съдействието на Русия мълчаливо са допуснали случването на това, което се случи на 7 октомври с идеята да отклонят вниманието от Украйна. Успяха, между другото. Така че това е част от целият този процес. Вижте какво правят световните либерали. Изключително ми е забавно как някакви такива крайно либерални човечета изкарват едни палестински знамена и обясняват мир в Палестина и така нататък. Всъщност за тях мира очевидно означава да нахлуеш в едно мирно градче, да избиеш всичките му жители и да вземеш за заложници 4-годишно дете и 85-годишната му прабаба. Явно така си представят нашите европейски либерали мира. Аз лично не си го представям така. За мен този конфликт трябва да приключи по най-бързия възможен начин и то с мир в две държави, Израел и Палестина, които надявам се и вярвам, че биха се могли да се случат възможно най-скоро. С това приключвам по тая тема. Разбира се, готов съм да отговарям на въпроси по тази и по която и да била друга тема. Добре, благодаря ви и на двама ви. Тъй като напреднахме много в времето, искам веднага да се обърна към вас, към въпросите към тях, нашите гости. Вие сте, заповядайте. Първо, искам в тази зала, може би присъства духа на този човек, искам с едноминутно мълчание да почетем един наш съратник от Стара Загора, Марио Цветков, който наскоро почина, който наистина е една велика личност и историк и наистина ВМРО и България загуби много с неговата кончена тези дни. Второто, с което искам да продължа, е спомена за едно трагично събитие и което тук публично искам да изразя своята лична благодарност към доктор Каракачанов за това, което направи за 4 февруари. Може би всички знаете или някой не знае какво се случи на 4 февруари, което услужливо някои забравиха, за съжаление. Случи се там, малко ме посъветваха на македонската граница и господин Каракачанов беше готов да ме измъкне от Македония тогава, за което днес ще му дължа лична благодарност. Моят въпрос към вас, господин Каракачанов, ВМРО ни губи ли информационната война в момента? Ще го илюстрирам със следния пример. Там, където работя, има братя роми и българи, естествено, които в момента попълваме декларации за отстъпки от данък. Знаем преди години, когато ние управлявахме, че това нещо беше въведено от ВМРО. В момента никой не знае, че това нещо, тези братя римляни и българите, че това нещо го дължи именно на ВМРО. Това е моето. Вижте за информационната война. Всъщност българското общество загуби информационната война, защото ни беше наложена информационна диктатура. От, както казах, едни и същи говорители, възпитани в едни и същи структури на отвореното общество, било Америка за България, било Отворено общество или други подобни фондации. Едни и същи хора въртат по всички медии и приказват едни и същи работи. Всъщност, медиите са частни, ако видите, говоря за, като изключваме националната телевизия, двете големи други телевизии са частни, ако им видите собствениците и като националност, и като политическа принадлежност, ще разберете защо тези медии водят с обществото тази война. Всъщност то не е война промиване на мозъка, но нормалният гражданин е поставен в ситуацията да няма избор. Всъщност има избор. Аз лично от поне 2 години почти не гледам новини и телевизия български. В YouTube има достатъчно коментатори, има достатъчно информация, които човек може да получи и да намери. И това го правят много хора. Но
Няма как да не загубиш една война с медиите, когато медиите са под контрол. Когато на времето 92-3 година прочетох книжката на един американски анализатор Ноам Чомски, тя се казваше "Медиите под контрол" и то описва как се контролират американските медии. Аз тогава, току-що завършил студент, викам: не, това е абсурд, това не може да е така. В България пък никой няма да стане, защото като излязох от книжарницата до Софийския университет, на Сергиите имаше 200 вестника на различни, от сериозни вестници до еротични. Всеки квартал си правеше собствена кабелна телевизия, бяха се появили много такива кабеларки, всеки говореше каквото си иска. Да, загубихме, медиите са под контрол. Но това не означава, че си загубил битката с медиите, да. Но това означава, че е загубена войната, защото имаше алтернативни канали, по които хората могат да общуват, могат да обменят информация. Те също се правят опити да бъдат контролирани, но могат най-малкото да получават информация. Това е. Сега истината е, че нашето общество стана много разглезено, говоря обществото в световен мащаб. То свикна и беше научено и приучено да получава информацията на готово през телевизора. И естествено, последицата от един такъв лош навик, да не четеш, да не се потрудиш сам да си намериш информацията и да я анализираш със собствения си мозък, а да чакаш говорителката или платения коментар на някой експерт в кавички, защото е по-лесно, докато си лежиш на дивана или докато се опънал на стола и си пиеш ракията, да научаваш нещата от света. Естествено, изкушението на обратната страна ти промива мозък. Логично. Хората станаха, как да кажа, мисловно мързеливи, отучиха се да четат, отучиха се да отбират информацията. И тъй като не четейки вече цяло поколение, няма критерии на базата, на който да изгради собствено мнение. Така че битката да, но войната не. Защото докато има хора, които разсъждават, войната не е загубена. Плюс това, аз винаги съм го казвал, да, всяка една война, без значение дали е англо-бурската от края на 19 век, руско-турската или руско-украинската, всяка война взема жертви. Но всяка война променя нещо. Тази война, която глобалния либерален ред предизвика и в Украйна, а сега и в Близкия изток, няма как да доведе до нещо друго, освен до разгрома на този либерален ред. Да, няма да е за година-две, но това е неизбежно. Защото когато ти възпитаваш обществото не в някакви ценности и стойности, на базата на които то да е готово дори да се бори за тези ценности и стойности, а го възпитаваш като консуматорско общество. И постоянно му втълпяваш, че има нови начини да живее по-хубаво, по-лесно и по-вкусно. Разбира се, като вземат кредити от банките, които трябва да връщате, не са подарък. И когато си възпитавал цели поколения западноевропейци или западняци по този начин, няма как да спечелиш войната. Защото аз не виждам гей батальоните на фронта в Украйна. Отиват да се бият мъжете. Те, които имат някакви ценности. И от двете страни. И от руска, и от украинска. Иначе, стигна до там, което, честно казано, стана ми жал за украинците, когато преди няколко месеца поредния пакет американска помощ отива Антони Блинкен, или военния министър, беше май военния министър на щатите, да им даде там поредния чек за помощи. И те му докладваха, Зеленски му докладва как парламента вече одобрил Истанбулската конвенция и в двора на Министерството на отбраната издигнаха знамето на ЛГБТ. Извинявайте, но това е един народ, който се намира във война. И ти му помагаш под условие, че ще приеме твоите кретенизми. И искаш тези хора да са мотивирани. За какво да са мотивирани? За какви ценности да са мотивирани? Та мисълта ми е, че всяка една война променя света. Говоря за по-глобалните конфликти, не говоря за локалните войнички по континентите. Та смятам, че света няма как да остане същия след тези две войни, защото аз тук преди 2-3 седмици на Сашо му казах, тя войната в Близки изток ще свърши бързо. Тя първо ще започне и всъщност така се получава. Тя войната не само, че не свършва, там ще се разширява. Защото там
тук най-елементарното разбиране е бият се евреи срещу араби. Нали? Едните мразят другите, едните антисемити, другите и те всъщност антисемити, защото евреите и арабите са семитски народи. Но тук са всъщност интересите, включително самите арабски държави. А зад едните стоят американците, за другите руснаците и иранците. Битката между сунити и шиити за коя от двете деноминации да управлява исляма. Радикалните ислямисти, които не само се борят да помагат на своите братя мюсюлмани в Палестина, но те използват този повод да налагат исляма като световен ред. Така че света не може да остане същия. И тогава войната срещу соросоидните медии няма как да бъде загубена. Тя ще бъде спечелена. Ще затворя вечерта, като... Аз ви предлагам, господин Каракачанов, неформално има... Той, понеже Краси Червилов и Станимир са ни решили да ни почерпат с по една чаша вино, вземете си книги, ако желаете мога да ги разпиша, но чашата вино е осигурена и... Дискусионен клуб за консервативни дебати. Отляво или отдясно? В кой коридор? Тук. Искам да пожелая на всеки един от вас и на вашите семейства светли коледни и новогодишни празници. Бъдете здрави. Благодаря ви.